Минаваме през тях, тъй като доста напреднахме в времето. По един бърз въпрос към двамата. Влади, от гледна точка на Левски нищо не се променя. Сините са в позиция, в която като шли помогат да се задоволят с евентуално равенство, имайки предвид, че четвъртото място вече дава право за участие. На бараж, какъв подход очакваш от домакините? Очаквам атака от първата минута. Левски има изграден стил, който си следва всеки матч, така че ще търсят да спечелят матча при всички положения. Убеден съм в това, което Топозаков е направил през седмицата и съм сигурен, че Левски дори не си помисля да играе за Хикс. Ще излезне да спечели трите точки, за да може така да се бори и за третото място. Виктор Попов, Даниел Димов и Матеус Машадо заменят Пашеко, Исмаил Иса и Стефан Велев. Емо, изненада ли е в тима на Черноморе това, че и Иса, и Наско Илиев са на пейката, а Машадо повежда нападението на варници? При положение, че има двама изявени централни нападатели, така на пръв поглед е изненада, но както Влади преди това спомена, Илиан Илиев ще търси повече скорост в атака, за да може да се противопостави на защита на Левски. Сините не успяха да победят своя съперник в хода на този сезон. Не се умяха да отбележат изобщо попадение във вратата на Черноморе. Черноморе, който пък, ако иска да запази шансовете си за топ 4, трябва днес да наделее отново на сините. Този път обаче, за разлика от домакинството в началото на годината, в техния дом. Какво са ни приготвили тези два тима, уважаеми зрители? Научаваме сега с коментара на колегата Георги Славчев.